И здравейте хора, аз съм един нов супердог. И днес ще избирам като цяло профилните снимки. И за целта съм ще отворил Paint.net. Това ще е едно малко кратко клипче, което ще избира профилните пикчари. Понеже аз съм супердог, съм си избрал тази снимка. От Google ще ме намерил. Да, сигурно копирача. Как ще направи иначе супердог? Просто съм се я намерил. Там. Окей, но банера ще ни трябва. Значи. Супер. Не. Знаете ли ко? Аз трябваше да го направя. Чакайте сега. По-скоро ще го избирам. Ава. Така. Сега. Банер. For gaming. Така. Този изглежда як. Сега си върна. И здравейте, клипчето нищо не ми помогна, така че аз реших да си го направя сам, без специален банер от някой сайт. Аз реших да си го направя самичък. Сега, тези и хора си ми е оригинален, мега якото. Съм спрял оригинален банер. Това ще е първия оригинален банер за мен. Въпреки че не знам как ще изглежда. А сега е яко. Нали? Да. Сега ще трябва да се изберем. Това ми е тук. Това трябва да е тук. Това трябва да е тук. А това трябва да е тук. Така. Сега трябва да си изберем някакъв як цвят. Да речем, да видим как ще стои на това. Еми... 108, да речем. Здравейте, просто тук влязох в стаята. Надявам се да не се е чуло нищо. Продължаваме с правенето на банър. И малко по-маничък. Може би 72. Опа. Док. Ама. Док. Отново влязох в стаята. Пак съм вярно, че съм нищо. Добре. Нека продължим с банера си. Внимание. А знаете ли какво? Защо го правим с такива постоянни спейсове? Просто... Е, така е просто... Не. Така. Сега ще го навършим горе-долу по шаредата. Горе-долу. И така.
Дайте да видим някой по-така як шариф. Не, може би този. Да, този е перфектен. Перфект. Сега, бенк. Така. Сега ще трябва така. Май. Всички тези неща. Добре. Трябва да намерим. Yeah. Трябва да намерим просто картинка. Това е много яко. Трябваше да намерим просто картинка. Първо. Why? Знаете ли, какво ще направим? Друго ще направим. Това не е лошо. Голяма работа и без това знаем всичките стили. Така, така, така. Ой, колко яко изглежда. Хора, просто мега яко изглежда. Сега. Горе-долу. Окей, така ще, обаче. Е така. Така. Хора, ще стане мега яко. Ще стане мега яко. Много яко ще стане просто.
Знаете ли кой е? По-яко. Това вече. И така. И сега. И ама трябва да е някак по средата. Е, хора. Е, така не е много яко. Не е яко. Какво повече каза, да кажа просто не е яките работи направихме днес. Всичко сейваме така. Quality новото. Така. Окей. Сейвнахме. Отказ. Това. Сейваме. Супер яко. Така. Трябва да пустим. Окей, това ще е така. What? Yes, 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 yes. Thanks, yes. Знаете ли колко? Аха, ето така. Ще го направим това малко по-голямо. 60 дърки. Не. 10 си беше добре. Десятка си беше добре, това е мега. Ема, аре 30 да видим. 30 е. Добре, аз си ги сложа и до скоро.